Свикнали сме да говорим за големи изложби, за големи майстори, но понякога голяма и важна изложба, каквато убедена съм е тази, се оказва камерна. От камерни неща. Галеристите са нарекли тази изложба «Непознати рисунки на Георги Божилов слона». Аз бих си позволила едно по-поетично название, например «Спасени и скрити талант». Ще обясня за какво става дума. Името на Георги Божилов слона, разбира се, отдавна е взело мястото си в голямата българска живопис от втората половина на 20 век. Безспорно име, ценен талант, уважаван и от колеги, и от почитатели. Навсякъде, където се покаже работа на слона у нас или в чужбина, тя винаги е адмирирана. Това е факт. Какво е тогава новото? Ами, всъщност се оказва, че този голям художник, който е регистрирал в бегли скици идеята си, първичния импулс, дали не е ценял тези неща или не е искал някой да се докосне толкова вътрешно до него, но той ги унищожава. Тоест, той винаги е работил с рисунка. В началото замисъл се е раждал като някаква мисловна траектория рисунка, но след това той ги унищожава. И съвършено случайно, са се оказали тези 20-тина спасени рисунки, които за щастие ние сега и в София, след като бяха показани в Пловдив, в къщата музей Георги Божилов слона, можем да видим тук. И аз мисля, че това е голямо събитие, въпреки че не обичам суперлативите. Мисля, че е наистина голямо събитие, защото ни дава един поглед към вътрешността на слона. Това, което може би той е искал да скрие от нас, но което по ирония на съдбата все пак е изскочило, защото тези рисунки не приличат на рисунките на никой други български художници. Обикновено художника започва с едно по-буквално рисуване на мотива и после вече дори ако върви към абстракция, той го изчиства в процеса на работата на картината. А тук виждаме, че всъщност това са едни такива траектории, даже не можем да кажем на ръката или на душата. Това е нещо невероятно. Разбира се, познавача на изкуството на слона може да направи известни кореспонденции с някои от тези рисунки, извършените му картини, но това е много бегло и не се прочита буквално. Така че те регистрират едни такива съвършено вътрешни импулси и ни показват наистина слона в мащаба на неговата неординерна личност. Защото той наистина това, наверно, в бъдеще ще продължават да откриват и ще продължават да коментират. Слона не е просто художник. Той е една голяма личност. Не само защото още от малък чете Ницше, слуша музика и прочи и прочи. Той действително при цялата си пословична мълчаливост, защото така той беше известен в художническите кръгове, всъщност той носеше в себе си едни необятни пространства, където се срещаше всичко това – философия, мисъл, музика, разбира се и образ. И аз мисля, че чувствителното око ще открие в тези рисунки именно тази сърцевина на слона.